така, здравейте, потребители на YouTube и VBOX. Днес ще играем играта. Мога ли? Да. Айде, сега ще го Играта наречена Агариум. Agari.io. Много от вас сигурно са гледали клипове на тази игра. Аз не съм гледала случайно клипове, просто я намерих така. Сетих се, че може да се направя поредица, която да бъде интересна. И който не знае как да си сложи скин, тук в името си пише примерно Доги и така. Както си иска, примерно. Какъвто си искаш, може да се направиш. Това не е проблем. Да, имам вече 8 абоната. Искам да ви се похваля. Клипът не знам кога ще бъде качен, но като се качи, може да имам и 10, не знам. Сега ако се чуете за какво искам тези абонати, не е за пари, защото нас не ми трябва тези пари. Снимам за кеф, за да се забавлявам. Да ви чета коментарите, да се смея. За това. Да. Тук, ето тази игра се казва Official. Има линк в описанието към тази игра. Да, може и някой да познава този ютубър, Джумбуран, примерно. Той играе също Агарио, аз съм го срещала. На третото място е What the Fun. Ние сме доки. Който не знае на тази игра каква е целта, на тази игра целта е да ги изядеш всичките. А за какво да ги ядеш? Сега ще ви обясня. Да ги ядеш, за да станеш най-големия и в класацията да си на първо место. Ето това е бъденето към тази игра. Иначе друго не. Тази игра искам да ви обясня. Мале мен ще ме издадат. Моля, вижте как понякога на вас може така ви влагаме на елфения. Чакайте, сега ви издадат. What the fuck? На второ место мокнахме много. Искам да ви обясня за какво не снимам клипове и не ги качвам всеки ден, защото нямам време и не мога всеки ден да качвам клипове. Студио. Вижте, че наложим 8 абоната. Сега малко тук ще спра клипа на пауза.